Сега, какъв процент bounce rate не може да се каже, тъй като много зависи от типа на сайта, зависи от бизнес нишата, но някаква средна стойност е 35% и надолу трябва да се смята за добър bounce rate. Ако е над 45%, вече има място за притеснение. Съответно, как се реагира на това, ще видим по-нататък в лекцията, но обикновено свързано с някакви неща чисто технически, които могат да се променят в сайта, за да се подобри този показател. Така, следващото е връщане към резултатите от търсене SERP на Google. Става въпрос, нали, някой търси нещо в Google, вижда вашия сайт, влиза, поглежда го и нещо не му харесва и дава back бутона и се връща отново в Google. Това е много силно отрицателен сигнал за Google и ако това се случва често, сайтът ви ще бъде понижен. Това е изследвано и е доказано, че така работи. Така, още се следят процент на завърнали са потребители в сайта. Колкото е по-висок, толкова по-добре, значи на хората им харесва сайта и те се връщат за още. Тук мога да ви дам като идея, че това може да се подобри, ако има за какво да се връщат. Значи може да направиш някакъв инструмент, някаква полезна информация, която трябва да се преглежда периодично. Също така ще го разгледаме това по-нататък. Така, брой разгледани страници. Дали разглеждат само една страница? Всъщност, нали, ако разглеждат само една, това ще повиши bounce rate-а. Той се формира от това. Ако хората излязат след първата страница, това се смята за отпадане от сайта. Ако разгледа повече от две, вече няма отпадане. Също се гледа и времето. Значи, ако той се задържи само в една страница, се задържи повече време, няма да е bounce rate. Значи се зачел, нали, в нещо. Тук вече за брой разгледани страници става въпрос дали са 2, 3 или повече. Така, времето прекарано в сайта, споменахме го. CTR отново го споменавам. Този показател може да се го гледате и през Google Webmaster Tools. Там има много хубави графики. Импресиите там са отбелязани с син цвят, кликовете са отбелязани с червен цвят. Какво е разумното съотношение? Ами, отново не може да се каже, тъй като в принцип трябва да се стремим да е по-добър този показател и много зависи от снипетите, които се показват в резултатите. Значи трябва да има хубаво описание, за да може хората да ги привличат резултатите и да влизат в сайта. Това е, може би, основно за подобряване на този показател. Така. Тук има дублиране, да. Брой. Не, всъщност това са в Google Analytics може да виждате кои са ви топ страниците, които много често се посещават. Колкото повече са те, толкова по-добре. Тоест, това са някакви бестселери, някакви такива публикации с голяма стойност, които често се предпочитат и споделят. Така, и не на последно място, важността на адаптивния дизайн, responsive дизайна, за който говориха колегите. 21-и влезе алгоритъма за мобилното търсене, вече се понижават сайтове, които нямат адаптивен дизайн. Това ще стане фактор, според мен, и когато се търси не през мобилни телефони, но това ще става поетапно, според мен, и бавно. Така, и тук да споменем накратко по какъв начин Google може да следи посетителите във вашия сайт. Ако си мислите, че само през Google Analytics, не. Доста повече са начините. Има хора, които решават, че трябва да си махнат Google Analytics повече, за да не може Google да вижда колко е слаб сайта. Това е грешна стратегия. Това са някакви крайности, нали? И ще видите защо тази стратегия е обречена. Google Analytics. Също така Analytics в сайта, от който идва посетител, ако преди това той е бил на друго място, нали, не е търсил в Google, е дошъл от друг сайт. Естествено от резултатите на търсене на Google, церква.
може в браузъра на посетителя ви да има инсталиран Google Toolbar. Може да ползва Google Chrome браузър и да е дал разрешение да споделя анонимни данни. През AdSense рекламите може да влезе, Google да разбере посещението и през всевъзможни услуги на Google, като Gmail почта, Google Docs, Google календар и така нататък. Те са много услуги. YouTube, като една от втората по големина търсачка в света. Public DNS. Има много хора, които ползват безплатните DNS на Google, защото те са доста сигурни, рядко отпадат. Дори ако сте в голяма фирма, е възможно да ги ползвате без да знаете, тъй като сте администратор може да ги е настроил. Така, това не са всичките, има още толкова. FeedBurner, много сайтове закачат RSS емисиите си там и всяко кликване се проследява от Google. Google Maps и Google Earth, Google+, мрежата, всички линкове, нали, тя си е собственост на Google. Chrome, операционната система на Google. Google Bookmarks, вече не е толкова популярен. Сайта за съкращаване на адреси google.gl. Twitter API-то официално го ползват също, значи всеки линк там може да бъде, когато посетите линк в Twitter, Google може да разбере за посещение. Google Plus бутон, има и други, които просто не се струва да се разглеждат към момента. Така, и тук съм акцентирал още веднъж на back бутона, че е много силно лош отрицателен сигнал за Google. Така. И сега няколко начини за справяне, нали, с подобряване на тези метрики. Значи не говорим за някакъв вид измама, нали, а просто при подобряване на сайта можем да подобрим тези метрики и всички ще бъдат доволни, както посетителите на сайта, така и Google. Първо, какво да не се прави? Грешни и заблуждаващи снипети. Има се предвид най-основно, нали, title и description, които влизат които се появяват в резултатите от Google. Трябва заглавието ви, както и описанието на страницата, много и точно ясно да показва къде ще отиде потребителя, за да не стане така, че той да влезе и да види, че не е това, което очаква и да се върне назад. Това ще ви вкара в случая с back бутона. Така, сега, сайта ви, ако има трудна навигация, много хора се изнервят или просто не могат да се справят и се връщат също. Тук най-често се има предвид менютата на сайта. Сайт с много дразнещи реклами, изкрачещи прозорци, някакви, които му пречат да чете това, да се концентрира върху текста, върху съдържанието. Facebook лайк е много разпространен, особено ако е без опция за затваряне, така доста изнервещ за повечето хора. Скоростта на сайта е намесена отново за адаптивния дизайн. Това е нещо, което трябва да помислите, ако все още нямате адаптивен дизайн. Просто няма как да го пропуснете, рано или късно. Ще ви се наложи, но по-добре да е сега. Съответно вече неща от дизайна, като труден за четен текст, вижда съм сайта с прекалено древен шрифт или пък цвят на шрифта, който е много близък до цвета на фона, който изморява очите и така. Дори да не напусне веднага потребителя, ще се връща все по-рядко във вашия сайт. Така, и сега тук, надявам се, става малко по-интересно. Какво можем да правим? На първо място мониторинг. Като се има предвид, нали, мониторинг на всички неща, които касаят поведението на посетителите в сайта. За Google Analytics метриките вече споменахме, аз предполагам, че ги знаете. Тук това, което не сме казали тези фунии са интересни. Как се движат посетителите след като влязат в първата страница, на къде се насочват, към кои страници на сайта. Google Analytics показва местата, където най-често напускат сайта. Така може да откриете страница, в която има някакъв проблем. Просто те не могат да продължат нататък. Така,
Търсенето по бранд са много силен сигнал, малко ще го видим по-подробно. Така, другите неща вече ги споменахме. Освен Google Analytics, аз винаги препоръчвам да се сложи още един брояч, особено ако ще се използва, разбира се. И KissMetrics е брояч, който е веб услуга, но е платен, малко е скъпо решение. Pivik е друг вид брояч, който вие сами си го коствате. Най-малкото някой път има проблеми с Google Analytics, не успява да се заради брояча и така може да се сравнявате данните от един или другия брояч. Освен това, този Pivik ви показва и всички страници, които е посетил потребителя след като влезе в сайта. Тоест, виждате целият път как е минал по страниците, което в Analytics по-трудно се вижда. И един инструмент на Яндекс, който доскоро беше платен, но вече е безплатен. Аз ви го препоръчвам поне да видите за какво става въпрос. Това е WebVisor. Всеки ден той е безплатен до 1000 записа. Всеки ден WebVisor записва сесиите на 1000 сесии, които правят вашите потребители. След това имате възможност тези сесии да ги гледате като видео. Просто виждате как се отваря страницата, виждате мишката как се движи, къде клика, къде чете, абсолютно всичко, все едно седите зад рамото на посетителя на сайта. Има специална сесия за мобилно устройство, тогава пък виждате къде натиска с пръст, как слайдва по екрана. Страхотен инструмент, с който може да откриете някакви проблеми в сайта. Лично аз открих в един мой сайт, че например като се отвори снимка, потребителя има затруднение после, тъй като затварянето на снимката беше долу и някой просто не знаят какво да направят, да затварят екрана, просто напускат сайта. Така, и тук само за пълнота съм изборил още няколко инструмента, няма да се спирам сега на тях, просто те също са платени, но на някаква прилична цена. Ако искате, после може да видите в презентацията и да ги разгледате. Продължаваме нататък. Така, основно подобряване на сайта. Значи ще го разделим неща, които можем да направим в сайта, неща, които можем да направим извън сайта. Подобряването на сайта, разбира се, тук има малко, обикновено има намеса, ще ви трябва помощ от разработчика на сайта. Свързани публикации много добре се отразяват на сайта, тъй като докато човека чете, може да си хареса друга публикация и да продължи към нея. И по този начин ще подобри bounce rate показателя, тъй като няма да е посетил само една страница, а може да си хареса и ще има със сигурност поне 2 страници. Същото може да се направи в електронен магазин свързани продукти, също да има линкове към някакви промоции или някакви такива временни страници, които да доведат до разглеждането на още една страница. Като не се препоръчва да е в количката за пазаруване, защото по този начин се разсейва посетители и може да не завърши покупката. Така. Следващото нещо е вътрешен линк билдинг, нещо, което много често съм забелязал да се пренебрегва. Има сайтове, които имат хубаво полезно съдържание, но те не използват този текст в публикациите да изграждат вътрешни линкове между страниците. Хубаво е вътре в самия текст да има линкове, разбира се, без да се прекалява, най-много по един линк на публикация, които да дават акценти към някакви страници в сайта, примерно някакъв продукт. И отново стигаме до това, че освен добре за SEO-то, така се моделира и поведението на потребителите, те отварят повече от една страница по този начин. Така, тук отново за съдържанието. Колкото по-добър е текстът, толкова по-дълго ще се задържи потребителя, посетителя в страницата и силно се препоръчва да се ползва професионален копирайтер за написване на публикации. Също и за самите текстове на страниците, дори да са продукти. И трик номер 1 представлява странициране на дълги публикации. Вероятно се досещате, ако текстът е по-дълъг, може да се раздели публикацията на 2 страници. Това по какво ще доведе? Той ще прочете едната страница и почти със сигурност ще продължи на следващата страница.
това отново ще ви подобри баунс рейт показателя на степента на впадане. Така, може да се потърса страници капан, т.е. страници, в които потребителя стига и няма никакъв избор. По някаква причина няма навигационно меню или пък това може да се види с тези exit points статистиката. Така, трик номер 2 като предложение може да се програмира така, че ако той е прочел само една страница, в момента, в който се опитва да затвори сайта, да му изкочи някакво приветствено съобщение, да му каже: сигурно ли сте, нали, че искате да напуснете сайта, може да видите тази готина публикация при нас.